И 30-то рали Албена влезе в историята. С какво ще го запомним? Вече много години той е с най-високия коефициент на трудност 20. В края на миналата в Международната федерация се взе решение тези 10 състезания в Европа да започнат да се провеждат по формулата на световния шампионат или да бъдат причислени към така сформираната група Супер ралита. Това промени изцяло облика на нашата Албена. То трябваше да започне в петък, а не както до сега в събота сутрин. Освен това за сервизите бяха обозначени специални пунктове, където единствено можеше да се работи по колите, там и никъде другаде се зареждаше с гориво. Екипажите имаха право да носят по 2 резервни гуми, при промяна на времето те сами трябваше да се справят. По този начин Световната рали комисия искаше да поизравни силите, да направи надпреварата по-интересна, по-оспорвана и струва ми се, че успява. Това са кадрите от техническия преглед в една нова зала, която бе построена до хотел Добруджа. Кои бяха главните действащи лица? Започвам с добре познатия ви Енрико Бертоне с 2 победи у нас и двукратен европейски първенец. Този път той се появи зад волана на Рено Меган Макси и мнозина смятаха, че няма да успее да се пребори с автомобилите за 4 задвижващи колела. Но Бертоне показа, че това за него не е пречка, че той е еднакво бърз и с един и с 2 диференциала, че знае къде да атакува и къде да даде някоя друга секунда на противника си. Това е първи скоростен пробег и залеите на Албена. В крайна сметка той си отиде с 200 точки и, както разбрахме, има програма, с която за трети път ще гони титлата на Стария континент. Това означава участие и, разбира се, добро класиране в най-малко 6 супер ралита. В първото, което стартира в началото на месеца, Пианкавало в Италия той катастрофира. Следващия старт на Бертоне е на Райт Полски, а това е момент от награждаването в градината на хотел Добруджа в неделя вечерта. Енрико Бертоне вече водач за класирането в Европейския шампионат с спечелените 240 точки общо. Започна своята подготовка за Райт Полски. Безкрайно доволен от класирането си тук в нашата страна. Трета победа след тези през 95-та и 96-та. Чеха Павел Сивера помним още когато се състезаваше с старите Шкода 130. С новата Октавия Киткар той е пряко свързан вече няколко години, помогна много при спечелването на титлата в така наречената Формула 2. Тази година Шкода ще разчита на добро класиране в Еврошампионата и с право Сивера пристигна със самочувствие и с амбиции за победа. Трябваше обаче да се съобрази с Бертоне и неговото отлично Рено и Сивера се задоволи с второто място. Тези кадри са от едно домашно видео, ще разберете след малко защо. Сердар Бостанджи, Турция, не бе идвал на Албена вече 7 години. Чувствам се в България като у дома, но аз съм по-родовен участник на Хеброс. От години не съм карал Албена и не мога да кажа, че познавам маршрута. От тази година е зад волана на Форд ВАЦ, отлично подготвен. За тренировки той отдели 4 дни. Не се ангажира с конкретна прогноза, а каза 5-6 пилоти имат шансове за победа, като най-сериозни кандидати са Бертоне, Сибера и Ясен Попов. Бостанджи се класира трети. И сега по няколко думи за нашите състезатели. С номер 1 трябваше да стартира Ясен Попов в петък сутринта при тестове с пука кожуха на скоростната кутия на неговото Субаро и вече нямаше време за реакция. Димитър Илиев видяхме зад волана на едно отлично Peugeot 306 Maxi, Митко се движеше до средата на втория ден плътно зад Бертоне, но на един ляв завой камък помогна на Peugeot да се обърне. Той продължи след това, но 2 отсечки по-късно се скъса негови шенкел и той трябваше да се откаже. Сега ще видите при второто минаване на тази отсечка. Ето как Митко Илиев стигна до тук. Жалко, това талантливо момче заслужаваше нещо повече. Дойде време да мислим, че и българин, като изключен Илия Чубриков през 1971 година, ще спечели Албена. Ето го и този
камък. Още двама млади таланта водаха сериозна битка до последния метър. Радослав Козеков с номер 10 автомобил Ланча и Илия Царски. Козеков за първи път в кариерата си с кола от група А кара много мъжки на последния скоростен пробег край Виница и успя да спечели четвъртото място, като на Виница изпревари Царски с 15 секунди, а преднината на Царски бе само 12, така Козеков печели четвъртото място само с 3 секунди преднина пред Илия. Ето го и него. Той имаше проблеми през първия ден, изостана с минута и половина, имам предвид, спря да работи неговата антилак систем, както се прекъсна и връзката между него и навигатора Петю Царски. След това през втория ден започна да навакса и стана в крайна сметка пети. Преди години това класиране щеше да е истински фурор. Сега амбициите на нашите млади пилоти пораснаха много и петото място се сметна като провал. Накратко с това ще запомним Рали Албена 99. И тук е една грешка на този завой, който явно е бил доста сложен, а пък и виждам доста прашен. На финала чухме само суперлативи за нашето състезание. Това означава, че то ще запази позициите си и за следващата година едно признание за организатора Съюза на българските автомобилисти. Благодаря на Люси.